Какво става, маняци? Аз съм Фети и днес с Кикьов ще играем не коя да е, а Roll Company. О, да, здравейте на всички. Айде сега да си изберем герой. Аз ще бъда Дима, защото Така, съм Димитър. нека Някой сега, взе Дима. нека сега и аз да си избера герой. Ще съм с... Тос кафе. Не, тос не ми харесва. Аз съм Тренч тогава, брат. Тренч. Аз съм с Сейнт. Фети ще бъде Ронин. О, е! Ронин. Топ. Така, понеже забравихме да пикнем играч. И сега съм с Ронин. Аз така исках да играя Дима, брат. Защото от Димитър Кикьов точно ще да стане Дима Кикьов. Като руснак. Да. Rogue Company. Да, ще им какво става. Като цяло, бай менюто е като на CS с B. Да. Аз взимам някакъв калашник и кое това е. Не знам кое и патлак. Айде, let's go! Бая му зададат. Значи трябва да отидем до А. Там да превземем. Аз ще мина отдясно, обаче. Имам някакви хора отляво. Ти се смене, топ. Опа, първият е туш. Браво. Релоудвам. Добре, те го убиха. Перфектно. Първия е туш, гайс. Опа, още един замина. Взимаме, бе. Не видях, че трябва да релоудна. Оправяме се, бе. В гръб. Мамка му. То в гръб ми скочи. Двама са тука, брат. Единия го хедшот. Това демидж. Браво, Не гайс. знам ти ли беше, кой беше, ама разпъваме ги на кръста направо, брат. Много добре. На мен първите ми впечатления от тази игра са, че е много добра. Трябва да... Нямам амо ли, бе? Чак трябва да сменям оръжието с някакво друго. Да. Няма амо. Много тъп. Ти къде си, бе? Тука, до тебе. Яко. Пръскаме зад нас. То приключи курса. Тука виждам, че има нещо, обаче не знам какво е. Your team is... Сега в гръб скачайте, бе. Бакуци. Ето ти в гръб. Ето ти на тебе. Мале. Те ги разпробихме, бе. Така, Първия рунд е нашия. Първия рунд е нашия. Направо ги побъркваме, брат. Аз съм много добре. доволен, често така. И аз съм много доволен. Колко сме? Аз съм 14 кила, 0 умирания. Ти си 8 от 0. Да. Много добре, брат. Много добре. Тя ще взема един меч. Не знам какво правя, ама. И мина. Всичко да има. Мога направо Game of Thrones му изписа на екрана с тези мечове. Аз не знам тия мини работи, където си купувам изобщо какво са правят, как се използват. Представа си нямам. И на мене също, и аз това забелязах. Ти с геймърска мишка ли си по принцип? Може би да се каже. Нямаш ли бутончета за скоростта? Имам за DPI. Ще ме убият. Можеш ли да ме ревайвиш по някакъв начин или нещо? Ти я знам. Окей. Един момент, че съм в напрежение. Забравих си мисълта, но както и да е. Разбирам. И при мен се случва същата история. То от един час се опитва да нацели, брат. Давай! Браво! Играта е много интересна, между другото. Да, забавна е някакво такова. Постоянно има какво да правиш. Това му откъснах главата направо. Калашника, бейби. Дай го този калашник. Унищожение на Макс.
Брат, ние сме много добри, бе. Само трябва да си We've гледаме captured the така, objective. да кепчерваме. All enemies have been eliminated. То направо си That's one way стоеше to do като Рунда старвен. 2 също го взехме. Забелязах, но не знам какво е, когато си купиш няколко пъти едно и също оръжие, дали е нещо като апгрейд. Не съм сигурен, не съм обърнал внимание на това нещо аз. Някой ако знае да пиши в коментарите. Да. Нещо не можах. Няма нещо. Сега им приключва курса. Да, и ти мини оттам, аз ще мина оттук. Така, сандвич да им направим. Да, да. Нека се почувстват колбас. Мале, тук колко ми изкочиха, брат. Всичко долу. Яба, то с меча ги запука. Айде, взимаме. Чакай да релоудвам. Secured. Defend it. No match for me. Добре. Тие ги разпукахме направо, бе, брат. Да. Много сме мощни, бе. Много луди. Мега топо. Шит! Свършиха ми патрони. Това, на цел. Няма амуниции, няма Enemies нищо. are out of reinforcements. Enemies Играта have е the топ. objective. Get it back. Препоръчвам, Играта е наистина който мръсен иска, топ. влиза в Steam, Rock Company, сваляй цъка. Тук се забърках някъде, ще О, ни вземат свалиха ме. базата, човек. Ако можеш да дойдеш... Къде си? Ага, Чакай, че не те виждам. някакво дронче ма вдигна. Смятай. You all made that one. Айде, мръсното Виктори, бе, дай му. You thought I was gonna lose? Браво, братле, топа на кокоса сме. Оу е. Аз съм MVP ли, бе? Найс. Сетих се, аз бях миналия път с това MX. Що мап изглежда по-як, между другото. Нещо тежки малко. шамари заслужават. Оха! Дабъл кил. Знаем. Damn! Добре, навлизаме. Ей, букук! Как се спускаше тук? Трябва да ходим да вземем базата. -1. Това как ми ми удари. удари? -1 е лоша работа. Обаче никой не се стреми да стигне до апка. О, някой ако ме вдигне... Виж пак никой... О, мага, човек. Можеш ли да ме Not on килнеш? my watch. Да, We have 5 lives left. Да не те сипят заради мен сега. няма бе. Как попаднах на тази мина, бе? Ури! Но никой не отива към това, не мога да разбера. Enemies eliminated. Great work. О, браво на нас. Взехме. Да бе. Оу е. То съм за политане. Мръсното политане. О, армор за 7500, армор разбира се. Пари трябва да се харчат да се купуват неща. Тук е малко по-спорвано, което е интересно. Но ние сме някакви много убеде, но все пак много добре справяме като за начинаеш. Като за начало, Objective да. secured. We've lost the objective. Ще О. бия жабата по петите, брат, казвам. Набарах си калашник. Йохо! Тия пичове, колко съм бе? 17? Моя грешка е 18. Objective Що го secured. изсипахме Defend този? it. Оу! Кой стреляш ти, бе? Браво, брат. Докато релоудвам го изсипа. Ей, това е, затова е хубаво да сме заедно.
То калашник нещо не ми допада. 5 reinforcements Много remaining. голям откат. Да. Пак Така, схемата с револдване. Сега съм с помпата. О, помпата би трябвало да ги пръска. Защо Ние се не върнахме в началото? Ще им трябваше да сме тук първо на първо. Тия ще ни вземат базата, накрая за няма нищо, защото обикаляме като луди. Виж 7 секунди, аре. Пак забравих да релоудна, бе. До свидания! Ей, тук трябва да Capture the бичим. objective. С 13 кила съм. All enemies have been eliminated. Браво е, брат, и това го взехме. Да бе, супер сме. Да. Енерджайзър някакъв си взимах. Абе, ти свърши много добра работа, брат, просто някой като ти ги взима. Кофе. Ами да, но нищо. Виж, колко асиста имаш? 2? Щеше да си 2 кила отгоре. Ако ти си ги беше взел. О, някакви се стрелят тук. Аз се пазя, надявам се да стане. Брати, не са ли отварят да вляза? Отварят? Това докато се отвори, заеби тази работа. Здравей! Владя! Не знам какво става. Честно ти казвам. Така, тук хубаво ги хванах. Чух го то. Постъп. Не мога да я обегне на фокус райта на Enemies have слушалките, 5 бе. lives left. Keep up the pressure. Айде! Умри Това е. пиняс. Яба, нямам. Оп! Вика. Нямах патрони. Running low on reinforcements. Нокна ма. Ето го. Аз ги изсипвам тук, няма страшно. You all made Виктор, Браво, е! Yes. Много добре. втора Топа победа. 2. Втора победа записваме в списъка с най-добрите играчи, бейби. И отново Кикьов е MVP-то на отбора. Айде! Този път да ги убием отново. Не съм го правил до сега, то и нещо. Охо! Те започват ударно. Мале! objective secured. Пръснаха ми хеда, човек. Няма кой да ме дигне. We've lost the objective. Так му се надъхахме и те се оказаха някакви баки просто. Че наразсипват. Мятат някакви гранати. Те не си играят. Добре. Ма и аз ако взема граната, ще ги побъркам. Тука лоу-банк не става. Дом беше заложил капан. Нокнат съм. Така, Много тегло. смъкнах него. Много тегло. Много. Мале, бе. Тук трудно ще се вземем обаче базичката. The enemies have 5 О, да. reinforcements remaining. Те залагат някакви работи, брат, капани, глупости, ние като не знаем нищо. Enemies Не are само, running че low не ме on бива, reinforcements. ами и те са много добри сега. Това не е оправдание, но в принцип Тук не ако ми можеш харесва. да ме вдигнеш, виж. Да, но не дойде някой да накъсни. Добре. Уоу! Я! Давай, брат! You've destroyed the enemy force. Nice work. Раунд. Я! Ние ли го взехме? Да бе. Тя е нашия шанс да се реваншираме.
Аз така се стегнах, че срещу трима скочих и ме стегнаха много. Идва към тебе, да знаеш. Някой видя го. Да, не съм аз. Хубаво стег... какво това е? Чудесно. Абе, да вземем играта по... Йо! Еми аз съм с сипа на помпа, брат, кога се стягам? Те ма стягат мене. И отгоре има някой. Слага, сложи бомба. О, да. Окей. Але, мама. Тук още ти стои тази глупост, където е си побрал. Да бе, той е някакъв щит. Как така бе? Много тъпо е, Enemy is много eliminated. тъпо е. Great work. И То никога няма да го взема. Право, Взехме спечелихме отново. рунда, но... и готина музичка има. О, да. Точно като за нас. Нали сме си по-музикални хора. Разбира се. Съм сигурен, че слушат, брат. О, мага. Тръгнах към тебе да стрелям. Смятай. Have control of the objective. Defend. Давай, дронче. Давай, дрон тъп. Задай му. Добре, един го бутнах. О! Аз съм тук. Ви сме изсипани, брат. Направо. Важното е, че и тая игра ще я вземем. Предчувствам го. Мале, метнах се в това. The enemies have Yes. 5 reinforcements remaining. Някакъв нашия стреля, където му падне, брат. Мега прея направи за нищо. Enemies have control of the objective. Capture it. Enemies Как have ще the objective. капчерват обжектива, е? Кой ми позволил да капчерват? Мога да ги видя от тези димки, брат. Ай, мятам гранати. Another contract in the bag. Виктори! Точно бяхме за Виктори. Ей, аз точно! При мен така стана. И това беше от нас за този епизод. Аз бях Фети, с мен беше Кикьов. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за канала ми, да харесате видеото и да напишете коментар, коя да бъде следващата игра. И също така, абонирайте се за Козитирам Гейминг. Чао!